Достатъчно е да обичате естетиката, да разполагате с автомобил и поне 2 свободни дни, за да постигнете най-доброто релаксиращо предложение от Стримон Спа Клуб, град Кюстендил. Хотелът отвори врати през април 2006 година, намира се в центъра на града и от него ви делят само 80 км или час и 10 минути път от София. Спа-хотелът е разположен в нова реконструирана сграда от средата на миналия век. Всичко тук е направено с прецизност към детайлите, любов към красивото и дори лека педантичност. Здравейте! Добре дошли! Аз съм Свети Николова, управител рецепция. Ще се радвам да бъдете наши гости. Всяка част от хотела да отговаря не само на категорията 5 звезди, но и да задоволи капризите и на най-претенциозния си гост. Всичко това можеше просто да е поредния нов спа-комплекс, ако не се допълваше от нещо толкова нормално за хотелите по света и в същото време толкова трудно постижимо за хотелите в България – перфектното обслужване. Запазила своя автентичен дух и съчетала нови съвременни тенденции в строителството и в завеждането, сградата е претърпяла 2-годишен ремонт, за да се превърне от дом на почиващите труженици в 5-звезден разкошен хотел. Желанието на собствениците, обиколили доста места по света, е да създадат най-после истински остров за пълен релакс в един от българските градове, известен с вечерната сила на минералните си води, град Кюстендил. Тук можете да дишате истински чист въздух, да слушате истински птички, да ви се завие свят от толкова много зелено, че когато вечерта легнете в огромните удобни легла на хотела, да не усетите как заспивате с чувство напълно отмора и липса на каквото и да е напрежение. Да насочим вниманието и към стаите, в които ще бъдете настанени. 5 етажа с различни по вид, големина и цветове стаи ще ви дадат възможност да изберете онази, която е най-подходяща за вас и човека, с който сте решили да релаксирате. В безупречната чистота и комфорт можете да бъдете напълно сигурни. На всички етажи стилът на обзавеждане е сходен. Запазена е ретро-линията, преминаваща като полъх през целия дизайн и интериор на хотела. Тъмно дърво, стилни мебели и истински нови, големи и удобни легла. Общо 69 луксозни стаи, 4 прекрасни апартамента и 2 великолепни мезонета. Всички стаи са обзаведени с климатици, сателитна телевизия, радио, интернет, директен телефон с гласова поща, мини-бар, личен сейф, сешоар, 24-часов рум сервис, вана и душ кабина в баните, джакузи в мезонетите, гардероби, перални химическо чистене, удобства за хора с увреждания. Въпреки, че не е типичен бизнес хотел, в Стримон Спа Клуб са налице всички условия за успешен бизнес. На разположение е отлично оборудвана конферентна зала, която може да бъде структурирана в 20, 50 или 80 местна. На разположение на гостите са бизнес център, многоезично обслужване, бизнес етаж, консиарж, трансфер от и до летището. Налице е високоскоростен интернет, поддържан от всички главни комуникации по световен стандарт, гарантиращ задоволяване на всички бизнес нужди. Ако пропуснете закуската, можете да изпиете кафето си в лоби бара. Идеалното място за разговори и следобедни коктейли. Един от добрите безалкохолни е цитрунада с мента.
Заповядайте в Лоби бар да опитате някои от моите хотели. А класика за дамите – Манхатън. В Лоби бара мъжете ще открият уникална бутилка Марков коняк, единствената в България, както и разнообразие от качествени пури. Интериорът на ресторанта заслужава аплодисменти както за съчетанието на стил и умереност в детайлите, така и за отличния персонал и обслужване. Вечерта започнете с някои от предлаганите свежи салати. Опитайте крехкия спанак със сметанов сос или някой от морските деликатеси. Октопод в доматен сос, например. Здравейте, аз съм Николай Велинов, главен готвач. Днес ще ви приготвя две рецепти от средиземноморската кухня. Първата от тях е дифорис, приготвен с хрупкави тиквички и скариди. И след това ще продължа с филе от риба в агри, приготвено в картофена коричка на фурна и поднесено с гарнитура от картофи соте. За да приготвим дивия ориз ни е необходимо основното нещо – див ориз, който предварително се сварява, масло, пресен лук, тиквички, черен пипер, сол, скариди, конкасе от домати или само местната част на доматите, коняк, сметана и сидене пармезан, изпъргано на сидни. Ако си поръчвате телешко, непременно кажете как го предпочитате – добре опечено или алангле. Хрупкавите картофки соте са идеалната гарнитура за него. За вегетарианците има специални ястия. Дивият ориз със зеленчуци е едно от тях. Приятен апетит! Надявам се да се насладите. Благодаря. Не пропускайте и десерта – лек чизкейк, крем тирамису или ягодов домашно приготвен сладолед. Аз съм Людмила Йорданова, футен беверис менеджер на Котлетов. Сигурна съм, че моят екип ще ви предложи стил и комфорт. А когато отидете сутринта на закуска, ще разберете, че не само плодовете са свежи, баничките са току-що изпечени, а кафето е италианско, внесено по специална поръчка единствено и само за гостите на хотела. Здравейте, казвам се Юлиана Николова и съм помощник сомелие. Ще ви предложа богата селекция от български вино вина. Заповядайте за винарната. Винарната е рай за сомелиерите и за всички останали гости, предпочитащи високата класа български и чужди вина. Аз съм Николай Спасов, главен сомелиер. В червената стая на нашата винарна мога да ви предложа червени вина от цяла България. В бялата стая ще се насладите на изискана селекция от бели вина и средиземноморска кухня. Добре дошли в СПА център Стримон. Аз съм Анита Болярова и искам да ви представя бижуто на хотел Стримон. СПА център Стримон предлага програми и терапии в 5 направления: антистрес и релакс, ремиnerализация на организма, разкрасяващи програми за лице, програми, оформящи култура на тялото
лечение и профилактика на редица заболявания. Към качествата на минералната вода в Кюстендил се причисляват изключителната ефикасност при лечение на мъжки и дамски стерилитет, нарушения в опорно-двигателната система, травмо-ортопедични и неврологични заболявания. Използвайки я, специалистите могат да осигурят високо качество на предлаганите спа процедури. Стримон Спа Клуб предлага широка гама от терапевтични и подмладяващи терапии за лице и тяло. Масаж с топли камъни Сабай. Сабай означава здраве. Това е масаж с топли гранитни камъни, които имат перфектна химична структура, могат да отдават само единствено положителна енергия. Енергийната капсула може да възстанови жизнените ви сили за по-малко от половин час. Вичи душ е нежен воден масаж, който изисква и релаксира. Гостите могат да избират сред разнообразие от процедури с минерална вода и терапии, включващи мануални терапии, водна гимнастика, римска баня с 3 басейна, тепидариум, фригидариум и калдариум, висши душ, калолечение, ароматерапия, релаксиращи програми. Ваната на Клеопатра е изключително изживяване за всяка влюбена двойка. Акупресура, теласотерапия, салон за красота Волк Vision, фитнес, солариум и сауна, басейн с детска секция, зала за релаксация. Моят екип е подготвил повече от 100 процедури, които въздействат върху вашето тяло и дух. Представям ви нова ритуал. Процедурата, която може да откриете единствено само в нашия хотел. Съчетавам за себе си три природни фактори, които са послагани в България в целия свят. Лечебната минерална кюстендилска вода, точно така обогатена с естетично масло от българска роза. Римският законен масаж е част от ритуала. Масажните движения се съчетават с 100% натурален закон. Стримон Спа Клуб е модерен клуб, в който ще възстановите здравето си и ще релаксирате далеч от шума на ежедневието. Хотелът осигурява всички възможности за екскурзии, включително трансфер от и до летище София. Налице е разнообразие от удобни превозни средства за групови или индивидуални разходки. Фризьорският салон на спа комплекса предлага повече от 20 услуги. Всички гости на клуба, пристигащи с личните си автомобили, имат привилегията да ползват свободно закрит гараж или паркинг.